Яхо! Оп! Снега е пресен. Ходи се прекрасно. Според мен е температурата около нулата някъде. Меко, приятно, без вятър. Няма слънце. Страхотно е. Ох, как му мириш на печка. Вижте, започна да вали, познаха. Почва ситно и после на парцали. Хруп, хруп. Добър вечер. Добър вечер. За много години. Естествено, значи не е скоро, Не, времето е топ. Какво правиш, ба? Гладна ли си? Почна пак с него лесно. Гладна ли си? Лай, има още. Има още, лай. Айде, бе! Имате послание. Какво послание? Сега ще видиш. Вълкане, изгони лисицата, всичко изгони. Тук ти беше? Да. Привет! От Петричката група, поздрави за санданската група. Най-готините ютубъри. Да, Гошката година Димовски. се яки върхове да покорите и никакви премеждия, само успехи. Колко глупава идея. Айде една разходка. На Балкан го затрупва за секунди. Не са очакваните температури. Няма прозорец. Както гледахме времето, валя сняг цяла нощ. И то ситен. Този, който трупа. И сега променихме плана. Не тръгнахме към солището. Изненада на къде отиваме. Гледките спират дъха. Просто уникално красиво. Страхотно е. Хубаво беше и от хижата с нощи, докато валеше. Да пиеш червено вино, да гледаш как вали сняг. Но друго си е малко да погазиш него. Групата ме оставиха. Спирах дори да се събличам, защото ми е много топло. Даваха го много с минус, много. Но според мен си е най-много минус 5-6. Не съм проверила, сега още после ще погледна. Страхотно е. Идилия. Ох. Ти ходиш нагоре, то те връща надолу.
Че той е гладен, бе. Много гладен. Вас не ве ли връщаше назад, бе? А? Не ве ли връщаше назад? Връщам, що да прави? Сега има ли смисъл в това, което правим? Да ви кажа какви са условията ли? Условията са нямаш никаква работа тук. А какво правиш тук? Еми, ходови по акъла. Какво да правя? Мога ли да ви оставя сами? Вие не мога да се оправите без мене. Верно. Без мен за къде сте? Тук не спорим, ама виж каква зимна приказка. Аз тази зимна приказка живея вчера от 1 часа, още от след тремошница. Сега още по-хубава. Знаеш защо? Мене ме вали снега от вчера от 1 часа. Знаеш защо ще е по-хубава? Защо? Оти ние сме тук. Щеш да е хубаво да не бехте дошли. Ти искаш да кажеш, че вчера ти беше хубаво без Балкан? Затова го изневеримо с лисица. Да. Айде! Видя ли Балкана? На жена никога. Един път да тенеме и веднага намериха лисица. Какво никога, бе? Какво никога? Ай, би партина. Да се качваме на рида. Ако се качим изобщо. По принцип, гледам, правиме 2 напред, 4 назад. Не знам, качваме ли се или слизаме. А Балкан потъва целия. Ай, не се приструвай, драпай. Дай, момче. Айде, давай нагоре. На него му се спинка. Айде, давай, давай. Ние го приспахме с нашото темпо. Настрани. Така, така. Не ми се ходи нагоре. Не. Не ве чух. Вика, това ни е любимата гледка. Това ви е любимата гледка. Да. На повече от 30 метра да не се вижда нищо. Винаги съм си мечтал за такава гледка. Красота. Можеш и да го нарисуваш. Малко ми се изтрил червилото. Извинявам се. Искам да споделя гледките с вас. Накъдето и да се обърна, ми се пълни душата. Вижте. Ние сме точно преди билото на Беговишкия рид и видимостта става все по-малка. Гъста мъгла се спуска и ни лишава от това, което сме виждали по принцип. Не е желателно да се ходи такова време, но както вече казах, мисля, че споменах по-рано във видеото, беше планувано, имах уговорка с приятели за Беговица в събота вечер, да отпразнувам именния си ден и нямаше как да не се разходим след това. Ядохме, пинахме, играхме, танцувахме. Благодаря на всички замесени. Много поздрави! Стоян, Биляна, Ники, Ради. Благодаря ви. Страшен купон беше. В момента сте лишени от тези гледки, на които ние се радваме. Но ще ги споделя и с вас един ден. Като поръчвахме бяло на Дедо Коледа, немахме предвид точно. Заледила се. Добре, че се изчистих мустака. Иначе щяхте да ми видите истинският цвят на косата. Ще се да е побеля.
Ти защо не си с бели мустаци? Аз се канусак. Ходим като костенурки, ама не като костенурките нинджа, а като истинските си натуралници костенурки. 250 метра за половин час. Тия двамата си оставиха стелоходките, аз не смея. Катерийки се слизаме. Това време го качихме 2 пъти иначе. Катерийки се слизаме. Една напред, 2 назад. Да, бе. Аз там се изпързалях сигурно 5 метра назад. На Видимост. место. Супер, красота. Колкото по-нагоре се красота. качваме, толкова видимостта намалява. Абе, Райчо се покаже, така ми се струва на мен. Но... Другия път. Мисля, че шансовете са 50-50. Шансовете са... Екипировката е много важна в такива моменти. Така, добре. Ветрове, виелици. Ще се видим на върха. Ние дори не знаем къде ходим. Имаме около 120. Опа. Е, така се пропада, като си остават снегоходките. Сто и 20 метра. По принцип. Са, Ма има сърничка на зъба. сърничка или козичка? Да, малко ми е мътно на мен. Само на тебе ли? Не ми е Full HD. Не знам дали на камерата се вижда, ама има видимост към белемето с просто око. Само че не сме да се приближа, тъй като мисля, че това е козирка. Не бих посмяла да отида натам. Съжалявам. На една от котите сме. После на гърмина ще видим на коя от всичките. Не сме на най-високата, но нямаме и намерение да ходиме. Викам да хапниме, да се насладим на гледките на спокойствие. Насе, съгласен ли си? Гледам долу в реката има някакви банят. Печат, да. Доволни сме, нали? Супер. Така гледка изпуска ли се? Ние затова скачихме да видим гледката. Балкан? Не там в Клекава, лут. За съжаление, само 3 се качихме до Беговишки рид. Трябваше да сме 7. Да, 7. Но с нощи на хижата са останали до сутринта. Останалите. И не можаха да дойдат. Щяха да са ни помощ за солището. Да пробиеме. И тъй като останахме само 3, решихме, променихме плана и се качихме на Беговишки рид. Което не означава, че е по-лесно от солището. Също е. Същото беше. И да... Фиката пробиваше по-голяма част напред. Балкан помагаше, Наско помагаше. Сменяхме се от време на време. Ти помагаше. Аз естествено, винаги аз помагам. Вие без мене никъде не може да идите по принцип. Това го знаете. Пейзажа не забравим. За тази гледка си заслужаваше Да. всичките усилия, къде направихме до сега. Аз искам да добавя, че не харесвам такова време за катерене, но Понеже не разбираш. Понеже не разбирам. нямаш много избор. Но важното е, че няма вятър. Абе, времето е супер, бе, човек. Нема Сега грам ти кажа, вятър. нарисувай Вали го и сняг. Можеш да го нарисуваш. Това най-лесно мога да го нарисувам. иначе. Предаваш белия ли? Да. Само и контури, още така белички мога да добавя. Супер, супер. Важното е всичко да свърши добре, да се пребереме. Живи и здрави надолу, защото слизането няма да е много лесно. Я дай едно лутичко такова. Помня, Банани. Аз никой не можех да видя. Това е. Само едно ли мисля? Това е най-вкусното нещо за планина. Взимайте си джинджифил.
Даже и това къде се гледаш изчезна. Вече мъглата падна още повече. Добре, че не продължихме напреда. И напам нищо не се гледа. Няма, нищо не се вижда. Пейзажа стана... Ние знаеш къде е ръба, ни нищо. Нищо се не вижда. Пейзажа стана... Видимост 5 метра. Насе ти като трудност, как го виждаш това бегови Насе шкет? ти си така по... Аз понеже го качвам за кой ли път. За кой? Първи. И как ти се вижда Еми, бегови шкерит? ти го видя като се оправи времето. Отсам малко ли виждаш? Я обърни се. Предостатъчно. Обърни се. Виж? Малко ли виждаш? Зъба, куклите, Не са натам, натам. Варника, кой Да там е тевно май. Тук отсреща трябва да е мозговишки. да, всичко Отдолу е. белемето. Знаеш какво е в случая най-хубавото нещо? Че мога да кажем, че сме на всеки връх, никой няма да разбери. А ние сме зад беговица. И се парзаляме с шини. Ние сме зад беговица. Да разбивам леда в момента. Ние тайно се Защото не надяваме мога да я се пребера. видим. Да. Райчо се скри явно и температурите почнаха да падат. Кой Райчо бе? Ти Райчо, вижда ли го днеска? Не. Не съм виждал Райчо, обаче той греше. Докато греше, не беше толкова студено. От един път се тъпува. Ама явно тръгна да пада Райчо и температурите резко паднаха. Добре. Давайте да слизаме. Сега с неохотките трябва да се намериме. Така. Те са някъде надолу в нищото. Дали са затрупани от снега, ще Ако не разберем. беше видял как слизах по гъс. Видях ли аз? Напрели улече. А? Уличе. Малко уличе, нали? Малко, нали? Малко е. Тесно, Малко тесно влизаме. уличе. Малко е. Малко е. Ето го Райчо. Ето го горе. Райчо! Ето го Райчо. Къде ходиш ти 2 дни, бе? Видяхме Райчо, е. 2 дни те няма! О, Няма чудо! те! Изчезна като българските пари. Така и лятото да се криеш. По-чест това. Че на 40 градуса да се живее. В Балкан са му замръзани мустаците. На мен косата ми е камък. А така, ближни камерата, ближния. Браво е. Браво е, Филипс. Айде да закачим снеоходките и да продължаваме надолу. Удобно, изглеждаш толкова стръмен, а? Ей! За малко ще да тръгна надолу. Знаеш как ги чуп? Или ги пропаднеш, или се джирнеш. Да, едно от двете. Едно от двете. Мале, иначе ни е затрупал следите. Леле. Аз казах, още горко да хваташ по-бързо, защото ми затрупаш на Мале. Това как го качвахме? И това не е ли го качвахме? Не го качвам, кой да го качва? Не, Друг лут не имаше в района. Не е верно. Не, такова. Не ти се верва, а? Такова стръмно не какво ръби. На Балкан ма песен, де го ще оправи? Аре, момче, давай. Давай, бе! Айде, бе! Газ! Аз се изморих, не мога като тебе. Аре!
Сега или никога? Никога! Давай, момче. Ох, мале, бати кеф. Бати кеф. Красиво къде си, но? Ох, мале. Ох, мале. Ясно. Ох, мале. Еле. Никой ли не е? Бил майката. Ще благодарим. Не мога да си изправя. Чекай да... Наприх е бати крачката. Чек. Чекай. Това няма да не снимаш, моля ти се. Ево. Мале. И при нас е бедствено положение. Те си мислят, че при нас е розово, а? Ти с десни, аз с левия крак. И става все по-лошо. Ти ще моля да стигнеш до нас, или? Въжете, ако трябва. И аз като слегорина да дам първа помощ. Крина леко от пътеката си еба мамата. Балкане, помощ! Балкане, дърпай не, бе. Ги напази. Снима си, мама. Бедствено положение. Къде ти е кръка? Фика, това поне се вижда на нас до чапала. Не, Наско, той трябва да ми помага. Защото много се разкрачил и не мога да държи камерата в едната ръка, не мога да си изправя. Аз трябваше да помагам. Виж, къде не знам. Подпри се за мен. Иначе, да, така си вътре, няма да е повече. Аз няма да къде повече да пропадам. Сега ще го дърпаме. Сега трябва да го дигаме. Аз това са въже. Чекай. Мале, пропадай с другия ли? Ама не, Тук е клек. Тук е клек. сега той ти пропадне. Ела на мен. Натисни го, карай го в снега, Фика. Ох, мале. Излезте на пътеката, айде. Внася, няма да криваш от пътеката. О, с пътеката потънах. Тук има дупка. И то голема дупка. Тук е клек. Положението е Ай, с охотки всичко падна. Падна ли? Не. Не, те си така държат се. Не, тя ме лупна по главата. С охотка да те удари по главата. Ох, мале. Дай, там е здраво. Да. Настък. Дай. Всичко влиза вътре. Няма да помагат ни перца, ни мерца. Не, това без перце. Та няма да излезе ли? Това без перцеп се задръсти. Аз ви казах, ние по този път не сме идвали. Що ще ги оправиш? Ударовме платите на... Да, но бая походи с тех така. Потроших се. Верно ли? Голямото ми е лом. Стига, бе. Къде се хвъзна? Един камък покрит с снежец застъпа върху него, той бил объл. Трябва с голямото. Ама преди това вика, преди я това е тук сме на ръката. гадната пътека. Дай. От земята. Да, не Ето и аз сега казах. Ники се обади, движението е пуснато. Добре, а вижте ходното каква е. Това миналата седмица ли беше? Май тогава беше. Има висулки. Стига, бе. Греш стават.
И аз не знахме тук до... И сега имаш ли нещо да изчистиш? Не. Откъде?